Аз сега да видим ръката ти дали е като сомовете, дет ги пащаш, дали може да стигне до тук. Може да ги всяка време. Като шаран. Само да се радва си нещо ден, няма да стане. Жените е хубаво момче и ние да дочакаме. Написали на приказките съм стал. Не съм аз не сказал срещу, аз казах не го гада нас приказките, дигнахте го гада. Так му се наканих да вас снимам и вие спряхте с тази статия. Абе, да не взема се да се залати. Дойде да справя. Дойде маса да бавя, направо димадия тук. Той явно му казал Бог. Може да ме снимаш, тате? В момента те снимам в кадъра си. 20 минути.